По определени моменти всички започваме от начало. От утре, от следващия понеделник или от 1 януари всички си поставяме или невъзможни срокове, или просто надежди. За това как да поставяме новото начало ще ни разкаже Юли Тонкин. Здравей, Юли, отново! Здравейте, Тони! Благодаря ти за поканата! Разкажи ми сега за втората ти книга «Ново начало». За нея много мога да я разкажа, както виждаш. Тя става също така да тренирам тялото си с нея. Някои от хората, които идват по събитията ми казват, добре да Юли, ти хубаво ги пишеш тези книги, обаче трябва и е някой да ги чете, прекалено са дебели. А, тази книга наистина ще предизвика всеки читател, защото тя не е просто книга, тя наистина е ново начало. А истината е, че за да поставим ново начало в нашия живот, не е толкова лесно. То е просто, но не е лесно. Т.е. в книгата ще има много предизвикателни въпроси. Въпросите, които не всеки е готов да си зададе. Ще има непрекъснато упражнения, непрекъснато неща, които много те изкарват от зоната ти на комфорт. Тази книга наистина е предизвикателство и тя наистина не е за всеки. Книгата е трудна. Дази като отворише такава. Ти не пишеш единствено в нея, защото има много свободни редове. Да. Човек точно ще е допълва. Точно така. За да човек за да постави ново начало, не трябва да слуша това, което Юли му казва, mm -hmm. или някой друг, а трябва най-вече да чуе това, което той самият казва. Точно заради това в книгата читателят ще пише, ще мисли, ще си задава най-неудобните въпроси. Въпросите, които в нашето общество никой не ти задава. Тоест, въпроси, които да те изкарат от някаква рамка, в която се е въпроси, които да те накарат наистина да се замислиш какво искаш, какви са мечтите ти, дали си се отказал от тях, защото е било много трудно. Въпроси, които те карат наистина да, да дълбаеш дълбоко в душата ти и да разбереш кой наистина си. Mm -hmm. Добре, дай ми пример за някои още по-така интересни въпроси, специфични, които не очакваме да видим. Окей, okay. въпрос, който много, много уж обикновен въпрос, който тотално ни изкарва от, от стандартната ни зона на комфорт, който е, примерно предполагам, имаш мечти цели. Въпросът ми е следния. Ако, примерно, ако трябва да попитам някого, какви са твоите цели за следващите примерно 10 години, той каже, за следващите 10 години искам да стана най-добрия певец, или най-добрия художник, или, или човек с най-хубава прическа, или нещо, нещо друго. Въпросът е. Какво те спира да ги направиш за 6 месеца? И когато човека наистина си зададе въпрос какво ме спира да постигна 10 годишната си цел за 6 месеца, започва да разбира, че много неща са възможни. Защото 10 годишната цел много често става едно огромно оправдание, защото държавата, економиката, има дубки по пътищата, огледай се наоколо колко е зле и така нататък. Но всъщност, когато започнеш да мислиш по този 10-20 пъти по-бърз начин, тогава наистина постигаш невероятни резултати. Много хора ме питат, добре, да, Юри, как може. И това, което си говорихме преди малко, преди да прия, започнем, как толкова бързо събра толкова много хора, защото миналото ми събитие беше с 2500 човека. Как става това? Става именно с този качествен въпрос. Повечето хора не успяват да направят събития толкова голямо събитие с години напред. И това не го казвам само да се хваля. Това го казвам защото повечето хора не успяват да осъществят мечтици, защото си дават прекалено много време и не мислят как целите за 10 години да ги постигнат за 6 месеца. Да, вярно е, че много хора отлагат. Много хора си казват, а чакам си подходящия момент. Няма ли подходящ момент? Подходящия момент винаги, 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 винаги е бил сега. Защо? Защото миналото всъщност е минало. Най-хубавото нещо на миналото че е миналото, а бъдещето не съществува. И също така, някой ден, някой ден, някой хора казват, някой ден ще си изчакам подходящия момент и някой ден ще ми случат нещата. Много е важно да знаем, че някой ден не е ден от седмицата. Нещата не стават с чакане. Защото когато чакаш, плащаш най-високата цена. Цената да си на 90 години в леглото, всичките близки да се подредили около тебе, да е последния ден в живота ти и ти да си кажеш аз можех да взема тази възможност, можех да кажа на този човек, че го обичам. Но вече е късно. Това е най-най-най-високата -най цена и хората, когато ме питат, Юли, кажи нещо мотивиращо. Ако някой иска да чуе нещо мотивиращо, най-мотивиращото нещо според мен е, че един ден ние ще умрем. Това е най-мотивиращото нещо. И ако това не действа достатъчно мотивиращото на хората, че един ден ние ще умрем, то не знам тогава за каква мотивация изобщо говорим. Важно е да знаем, че ние сме временно тук. Ние сме временно тук. И ако наистина не се раздаваме на максимум да живеем мечтици, един ден ще се събудим и ще е последния ден в живота ни и наистина ще платим най-тежката цена, цената на съжалението. Именно заради това тази книга, те кара да действаш още сега, преди да е късно, защото най-високата цена е на съжалението. Най-високата цена не е на труда, който поставяш, за да сбъднеш мечтици, а на съжалението. И именно от това искам да предпазя повечето хора. Да, верни неща казваш, така е абсолютно. И каква е всъщност основната цел на книгата? Да накараш човек да действа, така ли? Да, точно така. Да действа спрямо това, което той иска, mm -hmm. а не спрямо това, което аз му казвам. Книгата всъщност е универсален пътеводител на самия човек. В нея аз не казвам какво трябва да се прави, а в нея е построен така целият, как да кажа, сюжет, <сък> така е построен, че човек сам да открива истини за себе си. Неща, които са работили в миналото, неща, които той е забравил. Много а, важно да подчертая думата забравил. В книгата има Добре забравените стари неща, които винаги са работили за нас, но ние просто сме спрели да ги правим, защото сама знаеш в забързаното ни ежедневие, непрекъснато всичко привлича вниманието ни, реклами, хора, а, абсолютно всичко. И ние не оставаме време за най важния човек в живота ни, самите нас. Добре, на мен ми е интересно. Как успя да научиш цялата информация, така че да я събереш на едно място? И заобщо какви ти бяха източниците? Живота ли ти предостави тази информация? Много добър въпрос, защото много хора правят така наречения преразказ. Прочитат да. Робърт Киосаки, Богат татко, Беден татко и чакай малко ще смена тук едно-две неща и преразказват. В книгата е пълно с моите провали. С моите грешки, с моите, нека направо си окажем тъпоти, с моите удари на главата в стената. В книгата има изключително много от мой опит. Когато го говоря за книгата, в, в книгата говоря за финанси. Финансите. Поставени през българската призма, през, нашия, през нашата реалност. Защото едно е да говориш за финанси, а, когато си в Америка, съвсем друго е да говориш за финанси, когато си в България. в книгата е много важно да знаем, че има няколко сфери в нашия живот. Именно седем сфери в нашия живот, които са изключително важни. И в книгата разглеждам тези седем сфери. Първата сфера е нашето тяло. Как се грижим за нашия храм, за нашето тяло. Защото някой се мечта тялото да има тази луксозна лимузина но се грижат така за него, или по-скоро не се грижат за него, че тялото им е тази раздрънкана бричка, която, <laughs> нека си го кажем направо, която до никъде не стига. Втората сфера е нашата психология, нашата психика, начинът по който мислим. Дали мислите са ни позитивни, които откриват ресурси, или са негативни, които винаги откриват проблема. Повечето хора се средоточават върху проблема, не върху решението. Така че това е втория стълб на живота. Третия стълб на живота нашата комуникация. Нашата комуникация с другите хора. Защото ако ти не си достатъчно гъвкав и отворен да чуеш другия човек, да комуникираш с него, ти винаги накрая да оставаш сам. Един от огромните проблеми на човечеството и на старите хора, че те остават сами. Не има проблем пенсията, не има проблем какво ще ядат. Проблема е, че те остават сами, а сам човек не се получава. След това на четвърто място нашата мисия. Или нашата цел, нашата визия. Дали, когато се събуждаме сутрин, се събуждаме наистина с желание да станем и да творим, защото ние сме творци. Ние не сме работници. Ние сме творци. Нашата мисия. Дали знаем нашата мисия каква е? И вътре има много въпроси, за с които обратно да се върнеш в това състояние, когато сме били деца. Да. И в това състояние, в което ти ти, ти твориш, ти изследваш света ти. Ти нямаш търпение за поредната секунда живот. Затова книгата си е един малък дневник, бих казал. Книгата Тя си е, строго книгата си е за всеки. лична, да. строго индивидуална, индивидуална за всеки. Да. Нещо, което е много важно след мисията mm -hmm. е как да изкарваме пари от нашата мисия. Защото истината е, че повечето хора някак си... А, това са ми хобито, това ми е хобито, това е нещо, което обожавам да правя. Аз обожавам да съм треньор, Примерно, аз обожавам да съм фитнес треньор обаче не мога да взимам пари от това, затова ще работя в банка. Не казвам, че има нещо лошо в това да работиш в банка, но аз ще работя работа, която примерно не харесвам, не обичам. Как да монетизираме това, което така. обичаме? Защото ако изкарваме пари от това, което обичаме да правим, ще може да го правим повече. Според теб човек може да се промени? Естествено. Макар, че се знае, че искам, може би над 20-години се казва, човек вече не се променя. Той е такъв, какъвто е станал. Ами, може да, може да погледнем а, примерите. А, може да погледнем примерите в човечеството, как а, хора се променят на 80-90 години. Mm, а, има хиляди такива примери. След това, нашите финанси. Какво правим с нашите финанси? Защото ние всички изкарваме пари. Някои изкарват по-малко, други изкарват повече, но ние всички изкарваме пари. По-голямата част от хората през ръцете са им минали милиони. Въпросът е къде са тези пари сега? Наскоро имах клиент, който беше на 54 години и аз му казвам, колко пари си спестил до сега? И той ми каза 10 000 ля. Аз казвам. А... За 54 години. Тоест, точно така. Той много добре го каза. Аз казвам, той за 54 години ти спестил 10 000 ля. Той каза, не, не, аз започнах да спестявам от 6 месеца. Аз казвам, не а -а -а. те попитах от колко време спестяваш, а колко си спестил до сега. Ти си на 54, не си на 6 месеца. Да, да. Така че, много, много добре го казва всъщност, че той за 54 години е спестил mm -hmm. толкова пари. Начина да управляваме нашите пари, така че не ние само да работим за пари, а и парите да работят за нас. С тях да взимаме активи, които всеки месец да ни пълнат джоба. И може би докато спим Точно да се така. пълни джоба ни. Точно така. И на последно, но не на последно място по важност, това е празнуването. Когато попитам хората, каква победа направи днес? Каква голяма победа направи днес? Днес никога победа не съм направил. Когато мислим по този начин, няма как да бъдем щастливи, няма как да влизаме в това чудесно състояние, в което си в момента. А именно да празнуваме живота. Да празнуваме малките победи, които всъщност са големите победи. Защото на края на живота направих безброй много интервюта с хора над 75 години. И всеки, всеки един от тях съжалява за нещата, които не е направил. И изключително много се радва за малките победи. За това, че днес е събул и е ходил бос по тревата. За това, че е казал на любимия човек, до него обичам те. За това, че е сложил усмивка на някой друг човек с някаква шега. Слушайки да ми даваш така надеждата, че човек може от нула да изгради империя. Именно. Това е целта. Стъпка по стъпка, без да прескачаме стъпалата, стъпка по стъпка и да оценяваш непрекъснато. Всяка победа. Когато писах книгата, аз оценявах всяка дума, която пише, защото всяка дума ме приближаваше към целта. А в случая не е важна целта, важен е пътя. Важен е наистина пътя. Докато пишеш книгата, докато правиш любимото ти нещо, примерно искаш да станеш певица, важен е пъти, защото в началото няма да направиш събитие в арена Армеец за 15 000 човека, ще направиш концертче за трите ти приятелки в къщи с сушуара. Но това нещо може да ти донесе много по-голяма по стойност, отколкото дори огромното събитие. Е, важно е всеки да намери истината за себе си. Точно така. И ти си е открил хубаво, е, че я е предаваш в книгите си. Точно така. Дано помогнат наистина на много хора. Те вече го правят, защото хиляди хора вече четат книгите и обратната връзка наистина е нещото, което... Нека се увеличава е още <laughs> да. За книгата Ново начало разговаряхме с Юли Тонкин.